обичаите на Елионския хълм. След него отидоха и учениците. И като се намери на мястото, рече им: молете се, за да не паднете в изкушение. И той се отдели от тях и отиде да коленичи и се молеше: Отче, отмени ми от тази чаша, но не моята воля да бъде, а твоята. И като стана от молитвата, дойде при учениците и ги намери заспали от скръб и рече им: Защо спите? Станете, молете се, за да не паднете в изкушение. Докато още говореше, ето едно множество, и този, който се наричаше Юда, един от 12-те, вървеше пред тях и приближи се до Исуса. Та го целуна, а Исус му рече: Юдо, целувка ли предава човешния син? И Исус рече на дошлите против него главни свещеници, началници на храмовата стража и старейшини: Като срещу разбойник ли сте дошли с смесена и соки? И когато го хванаха, заведоха го и въведоха го в къщата на правосвещеника. А Петър следваше отдалеч, и като бяха наклали огън насред двора и бяха насядали около него, той и Петър седна между тях. И една слугиня, като го видя, седнала до пламъка, гледа се в него и рече: и ето, той беше с него. А той се отрече, извиквайки. След малко друг го видя и рече: и като се мина около един час, друг някой настоятелно казваше: а Петър се рече: човече, не знае какво казваш. И на часа, докато още говореше, един петел пропя. И Господ се обърна да погледна Петър. И Петър си спомня думите на Господа, как му беше казал: преди да пропее петела днес, ти 3 пъти ще се отречеш от мене. И излезе вън, та плака горко. И мъжете, които държаха Исуса, ругаеха го, биеха го. И като се разсъмна, събраха се народните свещеници и книжниците и го заведоха на Синдриона си и му рекоха: а той рече: ако ви кажа, няма да повярвате. Ако ви отговоря, ако ви задам въпрос, не ще отговорите. И те всички казаха тогава: Божий син ли си ти? Божий син ли си ти? Вие право казвате, защото съм. Тогава цялото множество техни хора стана и го заведе при Пилат. И почнаха да го обвиняват: намерихме този, че развращава народа ни, забранява да се дава данък на кесаря и казва в себе си, че е помазали като цар. А Пилат го попита, казвайки: ти ли си иудейския цар? Ти право го каза. И Пилат рече на главните свещеници и на народа: аз не намирам никаква вина от този човек. А те по-настойчиво го казваха: Убий его!
А Пилат, като чу това, попита дали човекът е от Галилея. И като узна, че от Иродовата област, изпрати го до Ирод, който също беше в Иерусалим през тези дни. Но Ирод със своите войници, презирайки го, подигра му се и отново го прати при Пилат. Тогава Пилат свика главните свещеници, началниците и народа и речи: доведохте ми този човек, като развращаваш людите, но ето, аз го разпитах пред вас и не намерих никаква вина от него. Защо го обвинявате? Нито пък Ирод е намерил. И тъй като го накажа, ще го пусна. Но те всички единогласно изкрещяха, казвайки: Пилат пак им извика, като желаеше да пуснат Исуса, а те крещяха, казвайки: А той трети път им каза, че какво зло е сторил той. И Пилат реши да изпълни искането им и пусна онзи, който искаха. Вараба. След него вървеше голямо множество Снимам се. Спира малко. се обърнат към тях и рече: да платете за мен, а за чадата си. И като разделиха дрехите си, хвърлиха жреби за тях. И людите стояха, та гледаха. Още и началниците: друг е избавил, нека избави себе си. Ако този е Божия син, помазаникът, неговия избраник. И му поднасяха отцет и казваха: ако си юдейският цар, избави себе си. Наистина този човек беше праведен. И един от увисналите на кръста злодей го хулеше, казвайки: нали ти си помазаникът? Избави себе си и нас. А другият в отговор го смъмри, като каза: и от Бога ли не се боиш? Той не е виновен, а ние сме виновните. И каза: Господи Исусе, спомни се за мене, когато дойдеш в царството си. А Исус му рече: Истина ти казвам, ти днес ще бъдеш с мен в рая. А беше около 9-тия час.
и тъмнина покриваше цялата земя. До 9-тия час, когато потъмня слънцето и завесата на храма се раздра през средата, Исус извика със силен глас и рече: Отче, в твоите ръце предавам духа си. И като рече това, издъхна. Изтопника. И ето един човек на име Йосиф. Тялото му. Сега съм ти преда. Не съм ви моля за нищо. Сега ще моля да отида да взема тялото на Исус. Добре, позволявам. И когато го сне, обви го с плащеница и иска да го положи в гроб. И жените, които бяха дошли с него, вървяха отзад и видяха как беше положено тялото му. Исус появи се една светлина в скалата. Тогава стана чудото, но никой не знаеше. А в първия ден от седмицата, сутринта, рано жените дойдоха на гроба, носещи ароматите, които бяха приготвени. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И като бяха в недоумение за това, застанаха пред тях ангелите и казаха: Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го, той възкръсна. И така Петър отиде с още двама братя да погледне дали наистина е възкръснал. Братя, той възкръсна! Той възкръсна! Исус възкръсна!